Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. За поредния скандал с руските дипломати, които Министерство на външните работи обяви за шпиони, ще говорим с Велизар Шаламанов. И още посланикът на България в Сеул за напрежението между Северна и Южна Корея и как страната се готви за втората вълна на COVID-епидемията. Всичко това след минути. Сега вижте какво по-важно случи този ден в различни точки на света. По-строги мерки срещу разпространяването на COVID-19 в Европа. В части на Германия носенето на маски и на открито става задължително. Въвеждат се изисквания и за семейни събирания. Франция обособява червени зони в 11 големи градове в страната. Там събирането на повече от 1000 души е забранено. Отнес нови мерки са в сила и в Великобритания. Европейската комисия прикани държавите членки на Европейския съюз отново да обяснат на хората нуждата от социална дистанция и добра лична хигиена. Брюксел, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, разговаря с премиерите на Унгария, Чехия и Полша. Срещата се провежда ден след като беше обявен новия пакт на Европейския съюз за миграционната политика и стратегията за намаляване на въглеродните емисии. Чешкият премиер вече отхвърли инициативите. Унгария отдавна се обявила против миграционната политика на Евросъюза, а Полша не е съгласна и с предложенията в зелената сделка. Церемонията ми постъпване в длъжност не е била тайна, заяви президентът на Беларус Александър Лукашенко. За вчерашната церемония появи се някаква обида, претенция за това, че ние не сме съобщили на поляците, литовците, украинците, чехите или на още някого, че ще провеждаме такова събитие. По законите на Беларус ние не сме длъжни да предупреждаваме западните държави или когото и да било. Това е вътрешна работа на нашата страна. Церемонията предизвика бурни протести в Беларус. През изминалата нощ се стигна до сблъсъци между демонстранти и полицията. Задържани са стотици. Протестите продължават. Днес те са под формата на живи вериги край ключови сгради в Минск. Напрежение в Съединените щати. Двама полицаи бяха застреляни по време на протест в Луисвил. Хиляди участваха в поредния антирасистски протест. Този път недоволството беше и срещу решението да не се повдигат обвинения на полицейски служители по случая Бриона Тейлър. Тя беше застреляна в дома си от трима полицаи по време на обиск. Както знаете, българското външно министерство обяви с нощи двама руски дипломати за персона нон грата и им даде срок от 72 часа да напуснат страната. Прокуратурата огласи, че те са извършвали разузнавателна дейност на територията на България. Според някои медии става дума за заместник търговските аташета в представителството на Москва в София Сергей Николашин и Вадим Биков. Първият е в България от 2016, а вторият пристига през миналата. Българското решение няма да остане без отговор. То уронва отношенията между двете страни, заяви в Москва председателят на Комисията за международни отношения в Държавната дума Леонид Слуцки. По темата за шпионажа и националната сигурност сега ще говорим дистанционно с бившия министър на отбраната Велизар Шаламанов. Здравейте, господин Шаламанов. От информацията се разбира, че тези двама руски граждани са действали от 2016 година. Въпреки, че още в началото на година, през януари, България обяви други двама дипломати за персона нон грата, като че ли Русия продължава да иска да има влияние в България, промяна на евроатлантическата посока или какво? Защо е необходима тази информация? Добър ден на вас и на зрителите. Всъщност в официалната отбранителна доктрина на Русия НАТО е обявен като основен противник и България е член на НАТО. Така че естествено Русия води разузнаване, включително военно разузнаване на наша територия. И не само по отношение на България като отделна страна, но като страна, която е член на НАТО, която има обекти на НАТО, включително Център за интеграция на силите на НАТО на наша територия, комуникационни модули, както и развитието на стратегическия план за сътрудничество с Съединените щати. Така че това е нормално, а пък изгонването на дипломати е обикновено част от дипломатическа информационна операция и страната, която го предприема, решава кога, какво и колко да каже. Това е послание към Москва. Но това е послание и към други фактори,
които има значение за българското правителство. Как се събира такава информация? Известно е, че те са събирали основно класифицирана информация, насочена към отбраната, към военната промишленост, но те вероятно са имали референти в България, дали с български политици се правят такива контакти. Как действа тази система? Това е много, много широк въпрос. Естествено, има редица способи от открити източници да събира тази информация, но основната цел на всяко разузнаване е вербоването на сътрудници от страната, в която се води разузнавателната операция. И не е тайна, че за Русия България е изключително важна като страна, от която не само се постигат интереси на Русия в България, но и като страна, от която се провеждат разузнавателни операции, за съжаление, на Балканския полуостров и към Северна Македония, и към Черна гора. Имаше такива данни. А пък България е особено интересна в момента, тъй като съвсем скоро, след подписване на договора, ще придобием изключително съвременен самолет F-16. Заедно с него, неизбежно, в резултат на този стратегически преглед, който тече, България ще подмени зенитно-ракетните комплекси, радарите. Те искат да разберат в каква посока ще се движи, дали ще има капацитет за противоракетна отбрана, както има в Румъния. Така че интересът е много голям, натискът ще нараства и затова нашето контраразузнаване и по-специално военното контраразузнаване трябва да бъде засилено и трябва да сътрудничи повече с съюзниците. Тези покупки, които казвате, са широко известни. Много добре знам за сделката F-16. Знам също, че предстои да бъдат купени нови кораби, нови бронирани машини. Какво повече може да иска да знае Москва за тях? Ами, както и вие посочихте, въпросът е за влияние. Не просто достъп до тази техника и разкриване на показателите. Всички тези нови системи въоръжения, като минимум, имат и подсистема за разпознаване свой чужд, която е особено критична и много силно защитена. И именно наличието на множество устаряла съветска техника в българската армия, при навлизането на нова техника от съюзници от НАТО, се появява голяма уязвимост за компрометиране или технически, или чрез вербовани хора на тези секрети. И това е определено от висока степен на опасност за нас, но и от голям интерес за руската страна. Да, както казвате, България продължава да плаща за поддръжка на тази стара военна техника, която ние така или иначе притежаваме и още в обращение. Но какъв интерес повече към тази информация може да има? Ами, нека не забравяме, че всяка една техника е канал за влияние. Хората, които обслужват тази техника, фирмите, които са ангажирани с доставката на резервни части, с ремонти. Така че около старата съветска техника, около подготовката на хора, има определено, така да се каже, руско лоби, което е използвано от разузнаването. И за това трябва да се вземат необходимите мерки за гарантиране на нашата сигурност. Но, както посочих и в бъдеще, е много важно за всеки един, който счита България и НАТО за противник, да открие слабите места при закупуването на нова техника, при нейното интегриране, при планирането на каквито и да е дейности на наша територия. Нека не забравяме, че след агресията на Москва в Украина, 2014 година в Уелс, взехме решение за активиране на процесите на отбранително планиране, на едно засилено развръщане на сили на НАТО, макар и на ротационен принцип. България е най-слабо ангажирана за сега от всички страни в Източна Европа в тези процеси, но неизбежно това е нещо от интерес за Русия. Но искам да подчертая, че освен пряката защита на националната сигурност, такъв тип действия винаги имат елемент на информационна кампания, на информационна операция. Благодаря ви, господин Шалманов. Можем само да гадаем каква е тя. Може би някога и да разберем.
Велизар Шаламанов, специално за Света ти ние. Министерството на отбраната на Южна Корея твърди, че официален представител на страната е бил застрелян и след това изгорен от севернокорейските военни. Сеул окачествява това като брутален акт. Жертвата е работил за риболовна агенция и е патрулирал с лодка по границата. Южна Корея смята, че това може да е антикоронавирус мярка от страна на Пхеньян, откъдето до сега няма никакъв коментар. Знае се обаче, че тяхната политика за предпазване от епидемията е от Токил или стреляй, за да убиеш, и не допуска влизане в страната. Йоана Левиева Сойер разговаря по-рано с Петко Драганов, посланник на България в Сеул, за мерките в Южна Корея и постоянното напрежение между двете съседки. Южна Корея е един от добрите примери за справяне с COVID-кризата, въпреки че е много близко до Китай, където тя започна. Каква имат те стратегия сега на прага на есента и на учебната година? Стратегията от самото начало беше активно проследяване на вируса, тестване. Правяха се по 20 000 теста на ден. От самото начало правителството обяви, че и тестването, и лечението ще бъде безплатно за всички, включително нелегалните емигранти, които няма да бъдат докладвани. Идеята беше очевидно, за да се проследява и изолира вируса, така както препоръча и Световната здравна организация. Те разработиха собствени тестове. Част от тях се ползват и в България. Ние купихме с помощта на южнокорейското правителство. И аз смятам, че в това отношение те дадоха най-добрия модел за справяне с пандемията. Казвате, че купихме тестове от тях. А какво друго можем да взаимстваме или да получим като пример за това как да се действа в тази ситуация? Дисциплина, последователност, добра стратегия, прозрачност, доверие в мерките на правителството, защото хората наистина спазват мерките, носят си маските, спазват дистанцията. В резултат на което Корея, макар че беше в даден момент доста тежко пострадала от пандемията, никога не затвори магазини, кафенета, заведения, бизнес. Много е активен и политическия живот в Корея. Същевременно в световните новини влязаха така няколко случая на корупция на високите етажи на властта. В момента четирима бивши президенти и държавни глави на държавата са всъщност в затвора. Продължава ли тази борба за върховенството на закона да бъде в дневния ред на обществото? Да, смятам, че и в това отношение Корея дава добър пример, защото има публична нетърпимост към корупцията. И това, което вие споменахте, е вярно. И там има протести. И може би защото доскоро, подобно на България, Корея също е била с нестабилни демократични институции, даже минава през дълги години на авторитарно управление. Всъщност, демократичната конституция се приема през 1987 година. Но демокрацията се отстоява всеки ден и моето впечатление от това, което съм видял до сега, е, че корейците държат на своите права, на прозрачното управление и не се страхува да го показват. В този ред на мисли, какво е в момента нивото на отношенията с северната съседка, Северна Корея, която има съвсем друг модел на управление? В Южна Корея има Министерство на Обединението, има министър на Обединението, който е един от важните членове на правителствения кабинет. Разбира се, Обединението на Корея е нещо, което е идеал, но отношенията са на приливи и отливи. В момента има леко обтягане. Основна причина за напрежението е опитите, които провеждат севернокорейските съседи с ракети. Разбира се,
Тези проблеми са, знаем от времето на войната. Има искрено желание от страна на Южна Корея за преодоляване на проблемите. Особено сегашното правителство си е поставило като един от приоритетите сближаване с сънародниците от север. Тази година празнувахме 30 години от дипломатическите отношения между България и Корея. Какво всъщност знаят корейците за България? Не много. Благодарение на един млад и много предприемчив българин, който живее там, оженен е за южнокорейска гражданка и често се явява по телевизията в кулинарни предавания, за някои неща знаят много. Но все още туристическите ни отношения не са развити. Имаме голям потенциал повече южнокорейци да дадат България и това е една от целите на работата ни в Сеул. Как върви работата ви по отношение на чуждестранните корейски инвестиции? У нас до момента прочетах, че са 200 милиона, което не ми се струва достатъчно. Има и там сериозен потенциал, защото Южна Корея се развива с бързи темпове и там се намират един от най-големите компании и в корабостроението, и в автомобилната индустрия, и особено в електронните чипове. Samsung е водеща компания в света. Така че възможностите са големи и това е главна задача на посолството ни и на работата ни с Южна Корея. И обратно в Европа. Управата на Милано има свой план как да превърне града в най-зеления в Италия. В индустриалния център ще бъдат засадени 3 милиона дървета. Разказва Ива Стойкова. До 10 години Милано изцяло ще промени своя облик. Нови паркове, цели 29 на брой и 3 милиона нови дървета предвижда амбициозен план на местните власти. Целта е стойностите на термометрите да тръгнат надолу. Разликата между температурата в най-урбанизираните части в центъра и други по-зелени райони е впечатляваща. През лятото тази разлика достига до 5 градуса. А в средата на септември е наистина необичайно горещо. Последствията може да са драматични. В Ломбардия смъртността, свързана с COVID-19, е най-висока в Европа. Замърсената околна среда допълнително увеличава риска при различни респираторни симптоми. Замърсяването е отрова. Разбрахме го по време на най-лошия период от епидемията, когато най-уязвимите развиха най-острите форми на болестта. Въздухът, който дишаме, е от съществено значение за здравето на жителите. Ето защо стремежът е през следващото десетилетие зелените зони в Милано да се увеличат с 50%. Естествено, този зелен план струва милиони евро и вероятно ще доведе до увеличение на данъците. Хората обаче са готови да платят тази цена, но да живеят по-добре. Напълно подкрепям идеята. Когато научих новината си, казах, ето, това е добра инициатива. Положението започва да се подобрява. Милано е в началото на превръщането си в зелен град. А едно от красивите и едновременно полезни решения е озеленяването на сгради, или така наречените вертикални градини. Една окуражаваща новина от Китай. Макар и в бъдеще време, ръководителят Си Цзинпин обяви радикално намерение за намаляване на замърсяването на планетата. Съгласно Парижкото споразумение, Китай трябва да достигне пика на въглеродните си емисии през 2030 година. Президентът Си Цзинпин обаче обяви, че Китай ще се стреми за постигане на въглероден неутралитет, т.е. емисиите да станат нулеви до 2060 година. Още няма информация как ще се случи това, при положение, че страната все още е най-голям производител на емисии, общо от 28% от общите по света. Това беше и всичко за днес. Оставаме с надежда. До утре в 16:40 можете да бъдете с нас и във Facebook, в YouTube и разбира се в сайта на БНТ. Желая ви приятна вечер и останете с България в 60 минути. Довиждане!